Княз Александър I е приемник на най-старото училище в страната. Създадено през 1850 година от Найден Геров, за кратко време се превръща в просветено средище на България. На 20.10.1885 година, непосредствено след съединението, е тържественото откриване на ново построената сграда, в която се помещава и до ден днешен. На него присъстват Александър Батенберг, Стефан Стамболов, Найден Геров, много държавни и обществени дейници. В речта си директорът Димитър Аруга се обръща с молба към княза да вземе под свое покровителство училището и то да носи неговото име. Найден Геров е български писател и общественик. Той е роден през 1823 година в град Копривщица. Основава училище в Пловдив, Свети Кирил и Методий. В него е учил Христо Ботев. Благодарение на него турското и гръцкото име на нашия град са заменени с българско Пловдив. Найден Геров умира през 1900 година в Пловдив. Здравейте, аз съм Андрей от 3 В клас. Намирам пред паметника на Йоаким Груев, един от най-големите български просветители. Роден в Копривщица, той е бил учител в Пловдив, където е бил и директор на нашето училище. Издавал е вестници и много книги. Създател е на Пловдивската библиотека. Йоаким Груев първи предлага да отбелязваме 24 май като празник на българските ученици, което правим и до днес. Петко Каравелов е роден на 5 април 1843 година в град Копривщица. Той е брат на Любен Каравелов. След като завършва образование в България, заминава в Русия, където завършва право. След освобождението участва в изготвянето на Търновската конституция. В продължение на 2 години е кмет. Петко Рачев Славейков е един от най-големите български възрожденци и писатели. Роден е 1827 година в град Велико Търново. Баща е на поетът Пенчо Славейков. Макар да няма пряка връзка с нашето училище, делото му е в основата на българското образование. Неговият дух на родолюбие и стремеж към знание вдъхновява поколения ученици и учители и до днес. Представям ви портрет на Димитър Агура. Той е живял през периода 1849 година. Починал е през 1911 година. Занимавал се е с история. Бил е преподавател и ректор на Софийския университет. Написал е книги за българската и византийската история. Помогнал е да се направят много училища в България. Станал е директор на училище княз Александър I. В едно от словата си той предложил на княза да даде името си на училище, да даде името си на училището. И така то станало с името княз Александър I. Димитър Агура ще се запомни с това, че обича знанието и България, също като нашия патрон. Стефан, роден на 7 септември 1878 година в Широка лъка. Начално образование получава в родното село прогимназианското село Рахов. През 1893 година е приет в Самоковското богословно училище. През
1896 година започва работа като начален учител в районното и в село Солища. През 1904 преподавател по философия и вероучение в Пловдивската мъжка гимназия. Георгиев Бояджиев е български художник. Известен е със своите портрети и пейзажи. Роден е в град Брезово, учи в Търговската гимназия в град Пловдив. През 1932 година завършва живопис в град София. Получава много отличия. Едно от тях е народен художник. Ангел Богочлиев е композитор, диригент, педагог и музикален фолклорист. Един от пионерите на българската професионална музика и един от първите музиканти със специално музикално образование. Музикалната му дейност е свързана с първите прояви на оперното дело в България. Първият концертен изпълнител на пиано в България. Преподавател в гимназията княз Александър I, основател на Пловдивското певчество дружество и го ръководи в продължение на повече от 50 години, което съществува днес под неговото име. Майстор Георги Атанасов е български композитор и диригент. Роден е на 6 май 1882 година в град Пловдив. На 15 годишна възраст започва да учи тромбон и пиано. Букурешкото музикално училище, но не успява да го завърши. През 1901 година заминава да учи в Италия композиция и контрапункт. Завършва през 1903 година с титулата Маестро ди музика. Автор е на 6 опери. Борислава, Гергана, Запустялата воденица, Македонска кървава сватба, Косара и Алцел. Светослав Бретенов е български композитор, хоров диригент и общественик. Роден в семейство на учители, бива учител в основно училище княз Александър I, пише детски песни, хорови и инструментални творби. Създател е на първия български професионален хор, Държавния радиохор, на който е диригент до смъртта си. Творческото му дело получава висока оценка от българската общественост. Иван Лаквичка, чешко български художник, роден през 1856 година в Австрийска империя и починал през 1938 година в Чехия. Той е учил в Академия за изобразително изкуство в Мюнхен и Прага. Той е един от създателите на новото българско изкуство. Назначен е като учител в Пловдив в гимназия Свети Кирил и Методий, а по-късно в гимназия княз Александър I. Любен Стойчев Каравелов е български поет и писател, революционер и български герой. Той е роден в град Копривщица на 2 май 1834 година. Той учи в първото класно училище при Найден Геров, основан от него в град Копривщица, а по-късно учи в първата българска мъжка гимназия, основана в град Пловдив. Тодор Кавлишков е бил много смел български герой. Той е учил в нашето училище. По-късно обявил априлското въстание и е написал Кървавата телеграма. Днес го помним като символ на смелост и любов към България. Той е вдъхновил много хора с своята решителност. Неговият живот ни учи да обичаме и пазим нашата родина. И затова всеки път ще го почитаме.
Иван Вазов е български поет, писател, драматург и политик. Той е роден през 1850 г. в град Сопот. От 1866 до 1868 година учи в епархийското училище в град Пловдив, на което е наследник родното ни училище княз Александър I. Преподава му Йоаким Груев. За него родолюбието е висша ценност. Умира през 1921 година. Явров е български поет, символист и войвода. Смятан за един от най-големите български поети на 20 век. Роден е в град Чирпан на 13 януари 1878 година. Учи в Държавна мъжка гимназия княз Александър I, град Пловдив. Известни негови творби са хайдушки песни и две хубави очи, както и когато гръм удари, как ехото заглъхва и арменци. Димчо Дебелянов е български поет, роден в град Копривщица. Той пише красиви и тъжни стихове за дома, за майката и за родината. Бил е много добър човек и мечтател. Загива млад на фронта по време на Първата световна война, но стиховете му остават живи и до днес. Най-известното му стихотворение е "Да се завърнеш в бащината къща", което ни напомня колко е хубаво да се върнеш у дома. Васил Левски нарича нощта апостола на свободата, един от най-ярките борци за свободата. Подготвял е народа за въстание, загубил е живота си в тази битка. Бил ученик на училището в Калофера, после в Карлово. После става учител и преподава в училището в Винягово. Вярвал, че учението е най-големият добродетел за народа. Петър Христо Юрков е български революционер и войвода, свързани с борбата за свободата и Македония и Одринско. Роден е в Карлово, а през 1898 година завършва 5-ти клас в Пловдивската мъжка гимназия княз Александър I, който го прави наш възпитаник. По-късно участва в хайдушки, чети и работи с Михаил Апостолов Попето и Гоце Делчев и оглавява чета в Доирянско известен. Известен е с храбростта си и активната дейност в освободителното движение. Умира през 1906 година в Прилепска болница от тиф, след като е тежко ранен в бой през 1905 година. Неговата връзка с нашето училище показва, че от тук са тръгнали личности със силен дух и идеали.